На улица Христо Смирненски в Сливенския квартал Куцухор заят дълбоки опасни дупки. В подобно състояние са и други улици в квартала. Състоянието на нашата улица е може би повече от 10 години. Така, но в последните години се разруши напълно от дъждове, от снеговете и от честото минаване на автомобилите по улицата. И ние събрахме подписи, за да ни обърнат внимание и да ни направят улицата. Но до този момент никой не е дошъл да ни я оправи и ние затова потърсихме вашия екип, за да можем да се отзовете и вие, да ни съдействате за оправянето на улицата. Господине, защо мислите така не се реагира? Какви са причините според вас? На причините защото няма, никой не взима мерки. Никой не взима мерки да дойде да видят улицата каква е. Ходим в съвета на отвърлят. Отвърлят, но няма кой да дойде да види и така. Няма кой да говорим повече. А вие, госпожо, какво е вашето мнение? Ами същото като на кумшиите ми, какво да е друго мнението ми, като никой не идва. А и аз съм ходила още преди да пишем молба, аз писах тук предварително, не мога да ви кажа от коя година беше. Писах молба, дадах я долу в съвета, казаха, че ще дойдат, до ден днешен никой не е дошъл. Да не обърне внимание поне, тук е като магистрала. Минават коли за детската градина, за зареждането на мерканто. Никой не идва да види, че тук дупката става все по-голяма и по-голяма. Хвърляме вътре пясъкци, чакъли, камъни, ами тя пропада и пропада. В отговора до гражданите, подписан от заместник кмета Румен Иванов, се казва, че при актуализация на инвестиционната програма ще бъдат разгледани всички искания, евентуално за одобрение. Другата седмица започваме едната част от града. Предстои, може би, до края на седмицата да сключим и за другите 500 000 за втора обособена позиция договор с фирмата изпълнител. И може би другата седмица, най-късно към края, да започнат и те. В Куцухор имаме набелязани някои улици, които ще бъдат ремонтирани. По принцип, основният приоритет, по който се движиме, къде се движи улиците, които асфалтираме, са покрай детски градини, училища, градски транспорт, където се движи. В момента в Куцухор също по интегрирания градски транспорт ще бъде изградена автобусна спирка и ще мине автобусен превоз. Но конкретният сигнал, доколкото разбрах за улица Христо Смирненски, пратил съм специалисти да прегледат, да видим как сега или по-нататък дали ще можем да реагираме, но на този етап не мога да кажа категорично, че в момента ще бъде асфалтирана тази улица. За асфалтиране общината е предвидила 1 000 000 лева.